Млежа ли след победата над Ботев във Враца? Честа победа първо, как видя матча? Благодаря. Ами доста труден матч. Отбора на Ботев Враца има много качество в него. Затрудниха ни максимално. Хубавото е в случая, че излезнахме победители в края. Поздравихме с трите точки. Това беше най-важното. А кое беше най-важното на терена за успеха? Ами, доста се потрудихме. Както виждате, дадахме инициативата и на отбора на Ботев Враца. Не беше лесно. Върнаха гол, което малко ни паникьоса, но радващо в случая е, че успяхме да вкараме и трети и да вземем трите точки, да сме победители. Добро включване от теб. Вкара гол на успокоението. Доволен ли си това? Ами, за гола съм доволен, разбира се. Първи гол ми в А група. За включването има какво се желая. Още ще работим. И надявам се за напред да се показват още по-добре игри. И последно, така ценен и важен успех на старта, ще даде ли този импулс в играта в предстоящите важни срещи? О, да, разбира се. Как? Безизвестният кмет на Коларово, Елен Желев. Най-големия. Ляв, десен, гола, всичко е песен. Разбира се, както знаете, всеки сезон тръгваме трудно. Допускаме загуба или равенство в първите матчове. Радващо в случая, че тръгнем с победа, това ще ни даде самочувствие, разбира се. Надявам се да го задържим за напред и да се поздравяваме по-често с победите. И ние го пожелаваме и такова настроение да има в отбога успех. Благодаря, всичко добро.